Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем така желаната от вас Крани. Само че ще бъде четвъртата част, която дори не знаех, че съществува, а скоро ще има и пета част на играта. Така че ако искате да реагирате петата част веднага, що ми излезе, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, тази вечер съм на живо от 19:00 и ще гераме новият епизод на къщата на инфлуенсърите. А сега, да започваме. Класически Исун. Между другото, това е нов мап, който не знам. Difficulty Hard. Знаете ли какво? Мале, той има Extreme Madness. What? Мале. Нека започнем с нормална трудност. И без тези двете, само с бабата и дядото. Нека опознаем мапа, да видим какво се случва. Защото предният път много хора ми бяха написали: ти си забравил всичко. И като играя на трудно, само умирам и започвам от начало и от начало. Затова, нека с нормална трудност успеем да минем играта, да знаем какво се случва и след това ще се опитаме на най-трудното. Ние всъщност тук имаме и практис, но с това нещо ще читвам. Реално в момента ми е първото пускане на играта и нямам представа какво се случва, така че ще бъде най-интересно. Нека видим. Ден първи. Започва се. Олеле! Веднага виждам клип и картина, рецепция и ние се намираме в морга. Тук имаме място за криене, син екран, това какво е? Някаква сцена от екрани, където тялото бива застрелян с някакъв извънземен пистолет. What? Затова ми трябват патрони, редки. Това ще бъде за някоя катинарче. О, не. Ще бъде за първата врата. Окей. Директно от тук започваме. Така. Еми. Хора, това е. Грани 4. Началото. Дали ще успея да я мина от първия път? Опаля, веднага с първата врата намирам и първият предмет. За тук. Какво ми трябва за тук? Не знам. Предполагам ножици. Вратата се отвори. Синкатинар и синключи ми трябва. О, не. Дали ще я предикна? Да. Идвам насам. Приспивателно. Плюс патрони за помпа. Окей, трябва да бъда много, много внимателен. Хей! Мога да скачам? Това не го знаех. Аз шифтнах. Уж да вървя бързо, ама. Оле. Ето го изхода, между другото. Какво ми трябва за него? Хендвил само. What? Така ще се измъкна? Добре. Проверяваме абсолютно всяко нещо, защото не знам с кое мога да интерактувам и с кое не. Тук обаче няма абсолютно нищо. Пред има някаква стая. Оу. А поставяне на капан ли беше? Ау, не е ли много рано? Опето го дядото. Добре, докато не гледа към мен, ще вляза в тази стая. Тук има някакъв код. Чакайте. Бързо да го снимам. За някъде ще ми трябва. С огромни цифри е написан. Тук не мога да отварям нищо. Окей. И тук що бяха такова от бабата. Остана. Дали ме изгуби? I see you. What? Тя да не би да предикна, че влязох вътре? What? Абе, тия май са им нагармяли изкуствен интелект на тия. Ау, притеснявам се. Добре. В началото изпуснах няколко врати. Освен това, нещо, което искам да ви кажа е, че предварително се опитах да намеря мапа в интернет, за да знам какви стаи и къде има, обаче уви няма нищо за играта.
Така че в момента експлорвам и си нямам никаква представа къде и какво трябва да направя. Като поне разбрах къде е изхода, доста близо до входа. То логично да е. Тук няма нищо, това не вярвам да е някакъв код. И това е. Ние лутнахме първият етаж. Трябва ми хендвил. Това може да се отвори, може, ама няма нищо. Хендвил и резачки. Че тук има патрони и стреличка. Добре, наляво не съм бил обаче. Нататък коридора ми се струва доста дълъг. Добре, бабата отива на та... Тя на горе ли скачи? Това сте убили бяха? Тя се качва, той па слиза, да, стълби са били. Пах ти лудия дартак. Добре, няма го да дойде. Няма го друг път. Добре. Мръсна гасна там. Дано не погледна насам. Няма го. Само че има голяма вероятност бабата сега да слиза. Май да. А! Бързо ли се крия? А what? Кроубара ми бъгна! Виждате ли го как седи като малък предмет по средата? Така, нека излезем. Е, не. Как пак точно в този момент бабата ще е там? Хелп. Тук има ли нещо? Мале, а! Инжекция за приспиване. Чакайте да не ме гледа директно от стълбището, ако идва. Кво е това? What? Мъртъв вампир? Бабата не стига, че убива обикновени хора, ми убива и вампири. Това ми се стори като много, много, много близко до мене. А всъщност е на долният етаж. Мале, то всяко нещо се чува. Кво е това? Ключ, някакъв сейф. Добре. Още нещо за отваряне. Мале. Те отпечатъци не ми харесват. Това какво е? Хей! Ето ги! Добре. Намерих резачките. Ставям кроубара тук. И взимам тях. Аз вече него два пъти го използвах. Така че... Оп, това оставям тук. Това най-вероятно е шахта, която води надолу. И тук имаме... О, ето за къде е кода! Така! Бързо, галерия! Айде, де! 3, 2, 9, 2, 3. Бум! Какво открих тука? Ремоут. Това нямам представа за какво ми... А, това го помислих за мозък, като се оказа труп. Това дистанционно отваря нещо. Тя да, ама какво? Явно има не... Ау, за тука ми трябва пак кроубар. Добре, нека докато съм тук да го отворя. Така. Аз не мога да разбера тя на този етаж ли е, на долния ли е. Surround sound е много зле в играта. И винаги май е бил така. Аз в остана, бе, блъснах се в невидима стена. Разбира се, аз трябва да бъгна нещо. Ключ, сейки. Мале! Той етаж се оказа златен. На долния нямаше нищо. То логично нагоре не да е всичко останало. Оп, ето я бабата. Изчаквам я да си тръгне. Супер, сам дялото да не се качи. Мале, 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 мале. Май ще first try на играта. И без едно умиране. Луки. Бомба. Крия се тук отдолу.
Така. Окей. Okay. Сега, големият въпрос. А, всъщност аз мога да ги хвърля от тук, ако наистина има шахта. Или не се окаже нещо скрито. Сега ще видим. Мале, как се смее. Така, добре. Но то се чу. Хвърляме това. Идвам, взимам ремоута. Ама аз какво хвърлих? А чакай, аз също имам три предмета. Не два. Катеям. Дано не се налага да ги качвам нагоре после. Защото много тежко ще съм се прецакал. За 9 минути успях да свърши изключително полезна работа, обаче не знам къде е оръжието. Което е много лошо. А обиколих май 90%, не знам. Така, ау, а как изтропа. Сега ще изчакам малко те да се разкарат от тук, опа. Виждате ръчичката на бабата и скачам яз. Като моето сигурно ще бъде най-шумното. Така, време е за скачане. Въй, аз си струших нещо обаче. Синя ключ. Мале. Добре, не ме видя. Аз си мислих, че се скача там в малката стаичка. Чакайте. Тук ако го хвърля няма да се чуе. Читваме системата. Мале! Това наистина не знам на трудния мод как ще го минавам. What? Няма как да знае, че съм тук, затворих и вратата. Метагеймър. Ох, не знам защо направо гърлото ме заболя от напрежение. Казвам ви го. Много ми се иска да го first try. Чакайте бе, това беше тука. Режи. Добре, не режем. Явно трябва да спрем тока първо. God damn. Не успях да го мина без да умирам. Предметите не са се рестартирали, нали? Окей. Okay. Не пипаме тия жици. Тук какво има? Master Key. What? Добре, това нямам представа до къде води. Но нека си го вземем. Ето така. Взимаме ремоута, който освен за мазето, не знам за къде другаде може да бъде. Сега са се стакнали там и двамата обаче. Аз само оръжието не успях да открия. Добре, сега ще ме изгуби. Да. Е това ако ми кажете, че е нормално... Това изобщо не е нормално според мен. Просто вижена е огромен. Сега седи и кемпи. Ех, ако имах една пушка! Да. Е, сега си брал лайката вече. Ha, ha, ha.
Тука го загазих супер много. Тука го загазих супер много. И двамата се един до друг сега и не ми позволяват да отида надолу. Така. Ами рискувам. Мале, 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 мале. Добре. Крайна сметка мога да се кача нагоре, ако нещо ме подгонят. Мамка. Нагоре знам къде да се скрия. Отиваме нагоре. Още един капан. Тук. Къстичка, бабче. Добре. На нормална трудност си е леко напрегнато. На екстремна трудност не ми се мисли какво ще бъде. А тя как ме надуши? Правил съм си чорапите. Мале какъв маникюр. Ей, тя да е в тренда с младите. Заострила го е. Котараче. Моля ти се тръгни надясно, моля ти се тръгни надясно. Надясно! Добре, мисля, че време е за потегляне. Или пък не. What? Е, това вече е висша форма на наглост. Стакнала е два капана един върху друг. Добре, и двамата с гръб. Бомба. Кво е това, бе? Някакъв шкаф. А, сега ако го правя, ще мога да се скрия тука, нали? Не. Окей. О, нещо светеше там. Предавайте директно насам. Кво е това? Пушкалото! Я вижте на колко лесно място е било. А! А! Той я лази! Дано умря, дано! Чакайте! Ох, щях да се набия в капаните. Някъде натам имаше стрелички. Ще я застрелям из комрията и гадна. Ай, сега ще видиш къде съм. Нямаше ли стрелички? Абе, ето там. В това тука. Така. Ей, сега братче, гей, какво става? Тей. Оня малкия паяк направо ми изкара къла. Дано е умрял завинаги. Ръжби! Мале, как се прекина. А така. О, не. О, не бе, братче! Замина тая минута. Ще те пипна по кръченцето, ама... Оф! Язък, че я застрелях! Ще ходя зад него. Тя скоро ще се съживи обаче. Дано долу има стрелички. Той е много бавен! Аре бе, дъртю, като ме видиш, тичаш с 300 с бастуна. Как ще завиеш натам, бе? Чуди се. Да, той е малки, умря. Край. Тя се е събудила. Е, това беше. Най-лошото нещо, което може да се случи. Да изразходвам една стреличка на празно. Той има маникюр. Ай, тука всички са се побъркали. А така. Хвана натам, на където ми. Какво казах? Хвана посоката, да. Вау. Ще откача. До сега да бях минал играта 100 пъти, ако тия двамата просто не бяха на грешното място в грешния момент. Добре, мисля, че е време за слизане.
Така. Дядото не знам къде отиде. Не се е връщал надолу. Тя е с гръб. Супер. Само че от тука май няма изход. От тук има къде да се скрие. Окей, това е хубаво. Ама... Оле. What? Какво? Трябва тока! Аааа! Тока е отвън! Аз исках да проверя какво има... Добре, сериозно ли? Нямам думи. Нямам думи. Това беше най-тъпото нещо, което можеше да се случи. Добре, бабата ме подгони. Сега сигурно и детята. И... Става малко афъка, за да се разкарат. Мисля, че е време. Не! Не е време! Май съм труп. Имам нужда от малко вода. Тези двамата просто... Кемпери, какво да кажа? За 9 минути открих супер много предмети и сега за 12 минути кемпия. Да, той с един изход да удя. Как да стане? Айде да видим. I see you. Убиваме през стената. Чаках 5 минути сигурно, на мене ми писа да чакам. Аз играя АФК симулатор. И въпреки, че го играя, пак губя. Много яко. Евала. Той още е там. Вижте го. Със ухрения. Има ключ на врата си. Аз не помня къде си оставих оръжието. Оф, шит. Това не го знаех. Добре, че поне не са взели този ключ. А, какво сега? Той ще обикара тук? Е, не. Тук има приспивателно. Трябва да сляза додолу. Ай, ще сляза, ама тя и бабата е там. Мале, много ме напряга така, като стане в такава игра. Добре, да се надяваме, че най-накрая ще се разкара. Обаче този ключ на врата му, ако знаех по-рано, щях да застрелям него, а не бабата. Сега пък те си размениха местата. Не мисля, че ще имам достатъчна скорост да отида до стаята, да взема онова, да го отворя и да си намеря място да се скрия отвън. Моля ти се, не идвай насам. Моля ти се, не идвай насам. Добре, отивам за оръжието тогава. Да се надяваме, че той... Качи се на втори етаж. Давай, бързо качи се на втори етаж. Е, не! Той дори няма да се качи на вторият етаж. Ще отиде да гледа ъгъла. Пая жените. Нещата се развиват с такава бясна скорост. Добре. Аз забравих с кой бутон се взема. Айде!
Да ня доближавам. Добре. Това трябва да бъде изходната врата. Само че Control панел key. Мастер. О! Къде е този контрол панел? Рум! Обаче. Дейм, как ми изкара къла. Айде ми, какво става? Изкочих без дискъм. Не! Ти не знаеш. Want to play hide and seek? Така. Трябва да дебна кога ще мине. Вампироподобната бабичка. И трябва да отида да срежа онзи ток. Предполагам, би трябвало вече да я спрям. Добре, супер, не ме вижда. Ох, може и да я мина от първия път. В принцип съм много накосам от смъртта. Така че трябва да бъда много внимателен. А така. Аз не помня къде оставих айто ги. Давай. Не трябва да ме удря тока. Добре. Бомба. Това го оставям тук. И сега... това трябва да е контрол панел рума там. Защото все пак е за електричество. Този държи някакъв червен ключ. What the fuck? Това е много стресиращо. Добре, сега е моят момент. Мора ти се бъди ти, мора ти се бъди ти! I can't escape yet. Ключа на тя... Damn! Тори не е и този. Лошо. Трябва да застрелям тялото. А този мастър кей за къде ми е? Гелите, а как? What? Как предиктва така, бе? I see you. На тая баба... Нещо, шестото чувство е прекалено развито. Ай сега да видим. Риск губи, риск печели. Така. Добре, стигнах додолу. Оръжието, къде е оръжието? О, не. А, ето го. Мале, то не свети, си изкараха къла. Само трябва да издебна дядото. Давай, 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 давай. Значи хора, като цъкате играта, да си знаете, че дядото е по-важно да бъде застрелян. Бабката, кучета я яли. Директно стрелям го и се чупям. А това, ако имаше и слендрина, и щерка, и... Направо не знам как щях да се измъкна. И то на максимална трудност. Това е за някой много потен. Добре, сега къде изчезна дъртя? Взех оръжието и то изчезна. Това не е ли някакъв скам? Според мен е пълен скам. Ох, не ми се рискува да...
казах. I see you. Добре. Дядото застреля бабата! Какво стрелна преди него? What? Не! Те сега ще са живи! Това беше възможно най-лошото нещо, което можеше да се случи. Не! Стига бе! Не, той е жив! О, дем. Рискувам. Имам последен живот, или ще спечеля, или не. Не ме интересува. Това беше тотален скам. Не знам. Напишете долу в коментарите, хора, какво мислите. Но това за мен беше тотален скам. Сега ще ръшна, не ме интересува. Ама как... Поп-поп-поп. Така. Мале, дано пак те застреля. Е, не. Сега съм мъртъв вече. Заминах. Цялата руда се е събрала, брат, да ме разфасува. Game over. Честито на печелившите. Еми хора, не успях да мина играта от първия път, въпреки че бях ей на толкова. Но простотията, която се случи, ми прецака всички планове. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако искате да гледате вторият ми опит, възможно най-скоро, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.